Връх Вежен, Първенеца на Златишко, Тетевенска Стара планина. Много пъти стана за него. Вижда се отново далече. Откъде ли не всъщност. Панорамите са страхотни от тук. Така. Най-високите дялове се виждат на най-високите части на Златишко, Тетевенската Стара планина, например Братаница, после Болования, Тетевенска, Баба, Картала, Чемериката, Паскал, Косица, Че и Свещиплат се вижда. Много назад вижда се и Етрополска Стара планина, Етрополската баба и другите баби надолу. Витоша трябва да се вижда идеално, когато е ясно. На юг най-високата част на Средна гора. Там е Братан, Боная и Богдан. На заден план в ясно време се вижда Рила, цялата нататъка би трябвало да се вижда отзад и Родопите. Сега вече се вижда и връх Ботев. Няма какво да спре гледката към него. Коме мине маршрута продължава с връх Каменица. И после има спускане към всъщност трябва да се вижда, да, спускане към Юмурка, но май не се вижда Юмурка. Вижда се обаче Козата стена, вижда се и Беклемето и една от хижи, това най-вероятно е хижа Ехо. Да, вижда се връх Юмрука, това трябва да е връх Юмрука. Дясно от хижа Ехо, ляво от хижа Ехо имаше и друг връх. Страхотни панорами. Много голям връх и много занимаваци. Почти 1600 метра от тук от едно параклисче след Антон, отбивката за доста китно градче с К започваше, обаче от него се прави прехода за Богдан, само че както и да е. Айде, връх Вежен.